По-строга политика по отношение на миграцията, подкрепа за Израел и защита на подхода на Белия дом към икономиката. Това са само част от акцентите в първото интервю на Камала Харис като официален кандидат на демократите за овалния кабинет. Харис заедно с кандидата за вице-президент Тим Уолтс отговаряха на въпроси на журналиста от CNN Дана Баш. Тонът леко се изостри, когато Баш посочи, че по време на мандата и като вице-президент Харис е променила позицията си по редица въпроси. Харис контрира, че ценностите й са останали непроменени. Скучно, това написа кандидатът на републиканците Доналд Тръмп в социалната мрежа след излъчването на 27-минутното предварително записано интервю. Последното социологическо проучване на Reuters Ipsos показва, че предмината на Харис се увеличава и тя води с 45% пред Тръмп, който се ползва с подкрепата на 41% от избирателите.